Boşuna 4 pot. Yani sen sizin tatlıta öyle şişleri. Ne? Da. Dur be. Okey. Има разни картинки, където са взети от тези Wikipedia users. И днес ще си говорим за Wi-Fi и Bluetooth и разни такива неща. Като цяло ще ви разкажа малко за историята на Wi-Fi, защото ви трябва. Ще ви разкажа малко за стандартите, за физическата среда. Всяка от тия точки по-мъничко ще ги засегнем, след което ще разгледаме authentication и encryption, защото там е проблема с Wi-Fi. И малко инструменти за атакуване на съответните неща. Така, Wi-Fi е такъв какъвто вие го познавате, не е баш Layer 1 и не е баш Layer 2, нещо по средата е. Хем върви на Layer 1, защото е радиомедия и в същия момент не е Ethernet, защото носи Ethernet, обаче пък има и разни комуникационни неща вътре в него за адресиране, съответно има и Layer 2 някакъв в него, та е по средата. Първото нещо, което трябва да знаете е ISM Band. Първо какво е Band и второ какво е ISM. Ще се върна към този слайд след малко. По принцип, физическата среда, в която работи Wi-Fi, е една част от електромагнитните вълни, която ние наричаме радиовълни. Това са едни вълни в точно определен спектрум, т.е. Точно определена част от тези вълни. И тази част, която ние наричаме радиоспектрум, е стандартизирана от International Telecommunications Union. Така. И също е стандартизирана от IEEE. Така. Двете неща имат малко различни стандартизации. Сега аз тук си извадих нарочно. Опс, не, това не трябва. Така. Това ще го клоузна. Така, това ще го клоузна. Не, тук е така, съм си извадил. Принципно малки разлики за това. Целият рейндж от радиочастоти, за които става на въпрос, е всичко от колко беше... до 300 ГГц като радиочастоти. Какво е частота след мъничко? Идеята е, че имате някакви рейнджове. Тия рейнджове хората са решили да ги номерират от 1 до колкото излезе там. Не ги знам точно колко са като номера. И съответно различните организации са ги именували по различен начин. Примерно ITU казват на рейнджа между 3 и 30 кГц, това е четвърти канал и това е very low frequency. В същия момент IEEE казват, че това не са very low frequencies, а това са high frequencies. И продължаваме надолу, както виждаме, следващия рейндж са ни low frequencies в ITU, IEEE ги наричат very high frequencies, VHF. VHF вече може да ви е нещо по-познато, така, обаче VHF, в зависимост от коя организация участвате, значи различно нещо. Иначе, на практика, защо е проблем? Защото VHF ще се появи в ITU, обаче ще се появи по-надолу, т.е. различен канал, различни частоти. Това е много важно. За повече информация, Radio Spectrum в Wikipedia, тая информация не съм си измислил, оттам съм не взел. Идеята е, че имате частотите, също другото нещо, в което се измервате милиметри и съответно радиовълни с дължина по-голяма от 1 мм на практика са също, т.е. електромагнитни вълни с дължина по-голяма от 1 мм са на практика вълни с, от радиоспектрума. Кой се е разписал дупът. Така. Продължаваме нататък. Самата физическа среда. Си говорим за радиовълни. Радиовълни са fluctuations, т.е. това са синусоиди, които вие може да контролирате, като контрола над тези синусоиди прави различни неща.
Примерно имате дължина на вълната, която ясно се вижда между двата върха на синусоидата. Имате сила на вълната, това е амплитудата, с която създаваме, изпращаме сигнала. И другото имаме частота на сигнала. Частотата е една цяла синусоида, отгоре и отдолу. Тази частота е важното нещо, защото базирано на нея ние решаваме дали това е един радиосигнал или друг радиосигнал. Така. Идеята е, че един радиосигнал по принцип няма да работи много добре, т.е. ако може да изпращате само радиосигнал на определена частота, това обикновено е аналогов сигнал и обикновено го наричаме аудио. Това нещо може да се пренася, т.е. всички аудиочастоти могат да се пренасят през wireless, като използване директно мапваме ги към съответната радиочастота. Аудиочастотите са различно нещо, но на практика можем да просто да кажем, примерно, ако имаме частота от 30 Hz за аудиозвук, това нещо можем да го мапнем примерно на 330 кГц в радиото и да го предаваме като да знаем от другата страна, че това е било 30 кГц. Това мапване се използва и в комуникациите, като там обаче вместо да се използва аудиозвук, който да се предава, на нас не трябва да отчитаме нули и единици. И това нещо става като се използват различни видове модулации на сигнала, като най-често се използват две неща. Едното е амплитудна модулация, при което ние увеличаваме или намаляме амплитудата на сигнала, с което ние казваме това 0 или 1 е. Другия ни вариант е frequency модулация, при което ние увеличаваме или намаляме дължината на синусоидата, с което ние дефинираме нули или единици. Тоест, за да може да използваме frequency модулацията, ние винаги използваме минимум две частоти. Една, която не е нула и една, която не е единица. И изпращаме по едната или по другата. Това е радиосигнала. Проблема с радиосигнала е, че това е една среда, така като въздуха, който дишаме тук в момента. В тая стая всички ме чуват, защото сме в една стая. Така, ако стената разделя стаята от коридора и това ни пречи, пречи на хората извън тази стая да ни слушат. Абсолютно същия кейс имаме и с радиовълните, като радиовълните просто се влияят от различни неща. Тъй като те са електромагнитни вълни на практика, те се влияят от абсолютно всичко, което е свързано с магнетизъм. И в този ред на мисли това означава, че не знаете какво е Фарадеев кафес, или да го обяснявам. Фарадеев кафес? Добре. Значи, проблема с радиовълните е, че те са електромагнитни вълни, електро и магнит. И ако сложим примерно един магнит, обикновен магнит, и го заобградим от всякъде от метала, той се в един момент от времето ще залепи до някои от стените на метала. Представете си купче и в това купче сложите магнит. Постоянен магнит. Този магнит в един момент никога няма да стои по средата на това купче, той ще се залепи до една от стените, до която най-силно се привлича. Така. Радиосигналите се влияят от абсолютно същия феномен. Те на практика не могат да излязат, ако това купче, представете си тази зала цялата, и направим в арматура през, да кажем, 4-5 см. Това може би ще бъде спекулирано тук, не знам точно колко трябва да бъде за пълен Фарадеев кафес на такова пространство, но идеята е, че ако имате метални стени на съответната стая, много не речем, радиосигнал от там няма да може да излезе или да влезе. Причината е, че този радиосигнал, който се опитва да излезе, ще удари на метала и ще се върне обратно тук. Втората причина е, че ако отвънка се опита някакъв радиосигнал да влезе навътре, той ще удари на метала и ако метала е заземен, това е много важна част, ако метала е заземен, това на практика ще отиде директно към земя и няма да влезе вътре в нашото купче. Това нещо е проблема с радиото и в същия момент големия му плюс.
Съответно, самите радиовълни, те се приемат от метални нишки и се изплащат от метални нишки, които ние наричаме антени. И се изплащат в етикап пространството. Ако аз съм една антена, която изпраща сигнал към вас в момента, това, което чувате от мен, ако го приемем, че не е звук, а е радиосигнал, вие получавате радиосигнал от мене. И всички, които са наоколо в момента, които са близо до мене, могат да ме чуят, защото аз изпращам този радиосигнал с определена мощност. Колкото по-силен ми е гласа, толкова по-силно ще ме чуват наблизо и по-надалече ще могат да ме чуват. Абсолютно важи за цялата радиокомуникация. Много интересно нещо, което повечето хора не вдяват първоначално, въпреки че са учили физика 7 клас, е, че радиото е споделена медия. Тоест, когато ние излъчваме, най-вероятно и други хора излъчват в същия момент. Тоест, когато си говорим, какво ние знаем какво е, това често се получава с wireless-ите и там е много сериозен проблем това. Сега вече като ви запознах с това нещо, този слайд май трябва да поговорим малко за историята. Радиочастотите, групи от радиочастоти, примерно да кажем от 5 до 30 кГц, можем да наречем банд. Това е група от една броя частоти. И тук има едно нещо, 85-та година са дефинирали няколко бенда, които са много важни. Industrial, Scientific и Medical. Тези може да ги намерите в Wikipedia, кои са им частотите, но идеята защо са важни, защото тези не се контролират от никого, т.е. те са free, свободни за работа, всеки може да си направи девайс, който работи на тия частоти и да се надява, че няма да има друг девайс, който работи в същите частоти по едно и също време. Тъй като радиот на частотите, целият спектрум е много лимитирано нещо, на практика, тъй като тази среда, едни радиочастоти, които имаме в София, са същите радиочастоти, които имаме и във Варна, примерно. И проблема е, че за разлика от звука, където ще ви трябва изключително силен говорител, така че да може да изпратите аудиосигнал от София, който по въздуха да се чува във Варна, с радиото не е така. С радиото можете наистина да генерирате изключително силен сигнал, който да обиколи целия свят и да се върне при вас. В рамките на, да кажем, колко беше? Един час ли беше? 10 минути ли беше? Не помня. Малко време да обиколи целия свят и да се върне това нещо обратно при вас. И проблема е, че атмосферните условия позволяват това нещо да се случи доста лесно понякога. И радиосигналите са много надалече, много бързо могат да стигнат. По тази причина се оказва, че ако този спектър целия не се контролира от държавите, всеки ако почне да си използва определени частоти с каквито мощности си прецени, вече може да имаме някакъв проблем. Затова по принцип wireless-а самите радиочастоти всичките се контролират навсякъде от държавата. Може би има някои места, където те не се контролират от държавата. Аз лично не съм запознат на кои са, но може да има такива. И това е идеята. Имаме, примерно, радиочастоти за радио, което слушаме в колата, примерно, или в автобуса и така нататък. Тези радиочастоти, пак са си нормални радиочастоти. Разликата е, че те са в по-ниския рейндж и тези се използват с по да ги кажем, тривиални предаватели. Съответно, те точно за това се използват от радиооператорите, за да ви използваме да правим комерциални радиа. Тези са регистрирани. Ако иска някой да си направи подобно нещо, да си направим радио, по което да пуснем музика, там трябва задължително да отидем в България, комисията по далеко съобщенията и какво беше там, да отидете и да пуснете молба, да кандидатствате, да си купите и да плащате всяка година за използването на дадена радиочастота. В момента, в който спрете да плащате, някой друг ще почне да плаща за абсолютно същата частота. Таксиджиите, които използват някакви радиа в колите си, някои, в повечето случаи фирмата, към която работят, плаща годишно за тази частота. Сега,
Има разлики в плащането. Примерно в България специално имаме разлика дали ще ползваме радиочастотата в един град или ще ползваме радиочастотата в цяла България. Ако ще ползваме радиочастотата в един град, са си заделили определени частоти, които се ползват само в градовете и съответно във всеки един град се продава същата частота на различни фирми. Обаче, когато говорим, примерно, за националното радио, да кажем, те използват една частота в цяла България или използват няколко частоти в цяла България, съответно те ги имат тези частоти в цяла България еднакви. Затова и тези бандове, които са определени от, като industrial, scientific и medical, са изключително важни, защото те ви дават възможност на тези частоти до определена мощност, която обикновено е 5 вата или по-малко. В България мисля, че беше 500 мВт, нещо такова. До тази мощност, т.е. тази големина на амплитудата на вълната, вие можете да си правите каквото си искате. В тези граници влизат и Wi-Fi устройствата, с които работим, и телефони, които имат Wi-Fi и така нататък. Сега, 91-а година започва едно нещо, т.е. не 91-а, малко по-рано започва едно нещо, което е да се предават данни през радиото. По принцип, и преди 89-90-та година се предават данни по радио, само че тези данни са изцяло аналогови данни. След 91-а се появява този продукт WaveLAN, който е първият прародител на wireless технологията в момента, където се използва импулсно-кодова модулация, което е на практика да изпратим кодове, да изпратим таблици, данни, като пулсове от сигнали. Това е WaveLAN, който е първият такъв продукт. Оттам нататък почват да се развиват повече и повече продукти, обаче абсолютно същия кейс, който сме го имали примерно 10-15 години по-рано с Етернета, се появява в Wi-Fi. Тоест всеки един си прави Wi-Fi девайс в дадени частоти, изобщо не го интересува на коя частота ще работи. Дали ще бъде на абсолютно същата частота като другия производител, не е изобщо ясно. И това е проблем. И в един момент от времето решават, че това не може да продължава така, и това някъде се случва 95-97 година, когато се създава основната идея да се стандартизират начините, по които се предават данни по радио спектрума, и да се стандартизира на кои канали точно ще се изпраща информацията, т.е. на кои частоти. И на 97-ма година се ражда 802.11, това е първия стандарт, като обикновено имате, той започва с 802.11a, извинявам се, с 802.11b, който е на 1-2 мегабита първоначално, след което 1-2 мегабита могат да ви се струват изключително малко в момента, обаче искам да ви кажа, че по същото време ние бяхме на 33.6 модеми, като на по-бързите, 33.6 или 56, колко беше... Няма значение, да. Изключително малко, т.е. ние сме били на една десета от това нещо, като скорости в момента. И wireless-а ни дава възможност да направим доста голяма тръба, без да опълваме кабели, което веднага решава проблеми. 99-та година се появява още един стандарт, A-стандарта, където имаме 54 мегабита вече в 5 GHz рейндж, а без стандарта го екстендват до 5, не, без стандарта се остава на тия малките мегабити на 11. 99-та година също се формира Wi-Fi Alliance. Там това са доста фирми, включително Google, Samsung, Nokia, доста там има изписани, може да потърсите за Wi-Fi Alliance. 15-тина фирми, които произвеждат по принцип Wi-Fi оборудване. И идеята на този Alliance е първо да има една марка, с която да може да се дефинират този тип продукти.
Като кажем кола, знаем какво имаме предвид, независимо дали ще си вземем Ford или Volkswagen. Идеята им е същата, когато кажеш Wi-Fi, да знаеш, че това е този тип продукт, а пък от там нататък, какво точно са произвели, примерно Cisco или какво да е там, D-Link, няма значение. Идеята е, че вие знаете, че това работи с wireless и ви предава данни. 2003 година се появява първия по-сериозен Wi-Fi от 6 до 54 мегабита, като там ви се появява G-стандарта, което е най-разпространеният стандарт в момента. Той работи на 2,4 GHz само. След това 2009 година се появява, то даже 2008 беше, първоначално се появява N-стандарта. Като N-стандарта идеята му е принципно да използваме 2,4 GHz, но в същия момент да вземем да използваме тия 5 GHz, ето ги имаме от A-стандарта. A-стандарта няма нужда, повечето хора вече не го ползват за там 11 мегабита, малко им се струва. 2008-2009 година 11 мегабита вече бяха сериозен шортич в бендвит, когато вкъщи имаме 100 мегабита тогава. Някакси не се получава. И там N-стандарта се намесва и казват с стандарта, на теория, можем да изкараме 600 мегабита. Което е вече перфектно. Кой има 600 мегабита вкъщи? Аз не съм си пускал 6 UTP-та. Не се получава. Обаче на практика това не работи, защото за да може това нещо да работи, това означава всичките канали да бъдат свободни. Това с каналите ще го видим след малко. Не се получава точно така. Освен това, N-стандарта използва едно нещо, което се нарича MIMO, Multiple Input, Multiple Output, т.е. използва Multiple Transmitter и Receiver едновременно, при което вместо да имаме само една антена, wireless-а има малко повече антени и може да приема и изпраща сигнали по тях едновременно, което е много приятно, защото тогава можем да работим на Multiple канали едновременно и да изпращаме повече информация, без да има нужда да правим Time Division Multiplexing. Другото нещо, което инсъртва N-стандарта е, че всички други стандарти са използвали канали от по 20 Hz или 20 кГц или беше, или Hz или кГц в момента ще ви излъжа, които се използват, докато в N-стандарта се получават вече по 40, което е двойно по-голям канал, съответно двойно повече данни може да изпращаме в същия канал, в същото време. Сега, как работи wireless-а? Работи доста простичко. Първоначално една машина в една мрежа създава един фрейм, празен. Тоест не празен, извинявам се, пълен с информацията, която му трябва. След което казва, абе, мога ли да говоря? След което някой казва, не, говоря. Аз по едно време, можеш да говориш. Така, щом мога да говоря, изпращам сигнал, готов съм да говоря. И от другата страна казва, да, можеш да говориш. Като първото нещо, това можеш да говориш, първото нещо, което споменах, се получава като ние, когато говорим по принцип, ние в един разговор, по принцип спираме и изчакваме да видим дали някой друг няма нещо да каже в нашия разговор. Какво се получава? В wireless мрежата се използва абсолютно същото нещо, само че там девайса, който иска да говори в момента, единствено отваря ухо, чува дали някой не говори в момента, и ако никой не говори в момента, изпраща един сигнал, готов съм да изпращам съобщение. Когато изпратим ready to send сигнала, тогава, принципно в wireless мрежата, някой трябва да се обади и да каже да, можеш да изпратиш информация, и след като получиш clear to send, тогава вече почваш да изпращаш информация, N на брой информация. Сега, в Clear to Send пакета, който ще получим, на практика пише колко информация можем да изпратим максимум, колко време можем да държим канала отворен при нас и след това вече го затваряме и продължаваме нататък. Кой изпраща това Clear to Send? Обикновено, когато работим в Infrastructure Mode, това ни го изпраща A5. Когато работим в Ad Hoc Mode, това ни го изпраща другата машина в мрежата. Стандартите по принцип са дефинирани от IEEE.
Можете да ги свалите всичките. Има интересни неща там. Заслужават си да се прочитат. Wi-Fi Alliance, те са дефинирали, те са копирайт, те държат копирайта за логото. За Wi-Fi. Така, самите стандарти. 2007 се правят най-големите разширения на 802.11. Преди това 802.11 просто държи по-ниски скорости. Как се прави разликата между скоростите ми? На практика методологията, по която се енкодва информацията, която ние изпращаме, се променя. В някои случаи начинът за модулиране на радиовълните също се променя за съответните канали, но иначе generally си остава едно и също, т.е. използват се еднакви канали. Което означава, че за A, B, G и N се шерват еднакъв брой канали, което е проблем. И аз имам проблем.